Няма доброволно съборени къщи до този момент в квартал Кремиковци, както съобщиха някои медии днес, че е започнало събарянето на незаконните постройки. Това установихме днес, посещавайки квартала с камера. Да, съборен е доброволно покривът на една дъщена барака, в която не са живеели хора. И още на други две къщи покривните конструкции също са свалени. За да се спестят материалите, когато булдозерите дойдат да събарят незаконните постройки. Тези къщи също не са били заселени. Доброволно никога няма да се съборим къщите. Кой би се направил такова зло на семейството? Тези, които започнаха частичното събаряне днес, никога не са живеели в тези сгради, коментираха жителите на квартала. Надеждата на ромите тук е в това, че разбрали, че тези, които нямат друг дом, общината не може да ги свърли от тук, без да им е осигурено друго жилище. Иначе мирните протести в Гърмен продължават, като днес бе внесен нов елемент. На площада, точно срещу общината, издикнаха две цигански бараки, построени от протестиращите граждани. На бараките е изписан адрес извън регулация 24. Сега и ние искаме да си узаконим нашите къщички, щом на циганите може да се дават адресна регистрация извън регулацията на населеното място, обясниха протестиращите. С това те визират престъпното, според тях, бездействие на държавата към очевидни законови нарушения за узаконяване на незаконни постройки и адресна регистрация извън регулацията. След конфликта, животът в квартал Кремиковци вече не е същият. Няма го типичното ромско настроение и от никъде не се чу музика, както е било винаги тук.